Привет, банда! 12 часа и половина пауза. Една минута на чукчета. 5 без 20. Ще тръгвам. Опа, извинете. Ще тръгвам. Днес ще има буклади. Абе, ще бъде страшна работа, но няма да се набивам букладите. Най-вероятно спирам на последната бензиностанция на 60 единицата. И най-вероятно утре, не знам. Ще видим как ще върша. Не, просто е... сега бях до туалетната. Бях до туалетната и по радиото говореха за блокади и нещо, това и онова. Протести, фермери. Нали, колкото... Не, разбрах поне малко. Мая вио, вчера и днес ще бъде този протест. И ние да палиме. Защото няма време. Иначе па си починах. Спал съм. Предполагам, че не сега като спра, защото ще бъде страшна работа. Ще имам време да оправя клипа. За до вечера. Днес сме 28-ми. Сега го видях, аз прегледах. Не е затворен пътя, но ще го затворят. Със сигурност 413 км. Хайде, 4 минути на чукчета стигат. Нямам и нафта. Там на джанкуерата е забранено за адери. Първи и втори изход. Айде под нова дата. Са забранени за АДР. Трябва от трети да вляза. Или да затворя табелите. Ако видя зорно, може би така ще направя. До 772 км рейндж имам. Казва камиона. Бе, аз се напълнил този паркинг. Никито е един час преди, пред мен. Тъкмо той ще ми бъде информацията. Да стане нещо. Евентуално дори да се набива в задръстването, ще имам доста време. Мисля, това е 6 без 20, а не 5 без 20. Чай, че се обърка. Еми, какво такова? До 9 без 20. Работен ден. Но не смятам да... Не смятам да се набивам. Сега видях един коментар от снощното видео. Един пичага ми е написал: сряда въобще не се бута и в задръстването или нещо подобно, защото голяма стачката.
ще видим какво дойде вана. Карам на тампа. Помисля. Заради тоя адер няма да мога и да мина и там до магазините. Кларата, нали, е забранено за адери и до магазина не мога да мина, но мога да мина там до ония паркинг, където чаках там няколко дена, имаше забрани или там какво имаше, там, нали, имаше магазин до него, е там мога да отида, но това ще бъде силно утре. Виждате, така като нямам нафта, ми е много спокойно да спа. Навсякъде е мазал. Тук са малко, нали, то участък от тази 20-ка преди Туза, не са много големи бензиностанциите. Ще попадне и трафик сигурно на Туза. Бойчето вчера натоварил всичко точно и му дадох един снап да паркира на 200 км след адреса му. Всичко точно, ще го чуваме по-късно в видеото. Като стане, той са при него е 5. Той може и да станало, да ви кажа. Не знам дали е станало. Трябва да проверя. Тези будилници 4, 4.10, 4.20, 4.30. Нямаше смисъл толкова рано да тръгвам. Боби БГ, няма да го видим. Паркинга, е? Да, то е станало, е, вероятно. Ама, аре, няма да звъна толкова рано за него. Си оставил интернета включен. Чемере, как се пише? Да. В смисъл, написал съм адреса на изпращача на получателя, написал съм UN номера, палетите, какво е, колко това е и това е друго, трябва да пише. Еми трябва, трябва да чакай да взема едно чемере да видя. Ще ти кажа.
Само секунда. Ех, аз ще помня всичко. Чакай лапталата. Така. Виж сега, значи на първото си написал, на второто си написал, на третото. На третото напиши само пощенския код на товарния адрес и на четвърто напиши на разтоварния адрес. Пощенския код или града. Добре. Пощенският код. Раш. И 4. 5. Раш. Б. Ами, Гърция. Рекус. Маре Византия. 7008. Диавата. Добре, написах. Така. Сега, на 23 трябва да се подпишеш и да удариш печат. На 23 горе на 6, там къде пише Дискордия. И това на печата, но това е. Ама ти ли си го... Не бе, то си има печат на Дискордия, на печата на самото ЧМР. Нищо, все пак трябва да удариш печат. Трябва да удариш и на четирите страници. Върху... Да, това е. Добре. И пишеш там на 23, нека да е ли отдолу мона, напишеш, трябва да напишеш номера на камиона ти и номера на ремакето. И над 23 пише дата. Пишеш датата и годината. Аз дата ли пише? Е, трябва. Аз закупа. А по принцип, отзад на ЧМР-то пише всичко, какво трябва да се попълва. Да знаеш. Ай, ви аз вчера го търсих и не го намерих. Е, той е отзад. На всеко един лист отзад е пише. На български. Да, да, да. Не съм видял. Ти още ли не си тръгнал, али? Ами още не съм тръгнал, нали казахте на 11 да тръгна. Само часки район 13 часа и 20 работен ден и може да тръгна на 9-ка, ама... Бе, нищо бе, нищо бе. Перфектно. Хареса ли ти паркинга, добре ли? Да, въпреки че получавам съобщение на системата, че този паркинг е забранен. Не е забранен, до него има сервис и там е забранено, т.е. Snap това не е забранен. Това е пожара с тука национална, так пар сагла е да го тук в Паджаристан. И Бойко, това розовото, първото, първият екземпляр го късаш и го фърляш. И ти остава само при тебе 2, 3 и 4. Да, да, ясно. Да си знаеш. Ето 100% е имало и други камиони от нашите. Къде са? Е там къде си бил? Не, не, нямаше никой от нашите. Не, вау. Защото аз ми колих целият паркинг са на стигнали. Аз съм на другия паркинг. А беше на тоя другия, къде ти казах, от другата страна? Да. Аз. Те ти казаха от другата страна, ходи. Да, да. И ако не знаеш, направо щеше да си продължиш. Добре.
Е, не, 28-ми бе, 27-ми бе. Нали вчера си творил? Е, чакай, аз тук си пиша, кога съм стартирал работния ден. А, добре. А ти на кой паркинг си? Е, на тоя краси, не знам как се казваше, където като се напълни отсреща до него има един черен и го пълна там, срещаш ли си? На Еденица. На Еденица. Добре, момчета. Той не е забранен, нали, Краси? Чакай да го видя къде е. Чакай да ти го прата, чакай. Аз съм го пращал вчера. Той ме вижда на Google Maps, бе. Да, да. Виж го, ай. Да, ще ли на къде. А, да, време не е забране, а там редовно спирам. Но и аз. Ема в момента, в който влезнах и изписам в системата автоматично съобщение, кое е този паркинг е забранен. Това за сервиса. Ма то до него има някакъв сервис май там на това. Това има 4-5 места с асфалта. Да, да. И то е за там важи май. Та забрана. Според мене. Няма значение, бе. То диспонента каза ли ти дали трябва да правиш митница на Ашфорд? Да, трябва да пи на Ашфорд за тези лица. Аха, добре. То всъщност диспонента се оказа, че е жена. Аз не знаех. А Виша Ходжа. А. Да. За тези диспоненти, бе, от някакви каньон ли ги свалят, бе, бе. Ма как се казва? А Виша Ходжа. Ма ти по снимката у Вайбър ли разбрали? Се чухте. Не бе, тя не се оплати. Е, ма ти не дигай, щом си Англия. Да ти звънат на Вайбър. Ах, сепа. Аз вечим 6 лева сметка, така че не я спеш. А, че ти дължат 6 лева, веднага да се издължите на Бойко. Така. Сега трябва да видя това локация на митницата. Това е точно входа на митницата. Там има паркинг, нали? Не, там ти е. Виж сега, това ти е входа на митница. Като влезеш на митницата, то има хора, които те насочват. Минаваш там през едно като каси, казваш, нали, че си експорт, че си АДР. И вече влизаш, те допускат довътре, дават ти един лист, слагаш го на прозореца, на стъклото, челното. И след това отиваш да паркираш там, къде ти кажат. Ти ще бъдеш на това първата, F. И вече почваш да ходиш пеша до митница. Ако не те мързи, виж, е то последния ми клип там, където... където заглавието, където ми провалиха уикенда. Е там някъде от началото отивам до митницата и точно след това снимам. След като взех този лист за прозорец. Точно ти ще паркираш на същото място. Ти ако няма GMR, изобщо не дей там. Има. Има GMR, има LRN, да ходи.
и след като нали дадеш там на митницата, ще трябва да чакаш SMS. Дойде ли ти SMS? 1909, мисля, че беше номера. Ще ти пише нещо кастъм с това онова. И трябва да се върнеш пак от същото место да си вземеш документите. Дава ти едно червено листче А4 формат, слагаш го на прозореца и излизаш от митницата. Бе, ти стигнеш и до там, ако трябва на камера звъниш, обясни ме. Сега ще го видим, момчета. Имаш към 3 часа до там. Имам 254 км, 3 часа и една смичка, но и да си ми да. Перфектно. Ами аз пак трябва минал тук, Бетфорд, Лутъм. Не през Лутъм. И откъде? Не е през Лутън, не мога да си през Лутън. Тук сега слизаш по едното, после... А? И как ще ми е? Той по едното, бе, брат. Той по М11 трябва да се пусне надоле. О, не, не, чакай, чакай, да, по М11 ми е да. Да, да, по М11 ми е да. Да, Лутън ми е това до другата страна. Да, да, да. Да, тук ми го дава през Кеймридж да мина. Да, да. Кембридж, да. Да, брат, така, така, правил. Аз ще минава сега през танците. Да. Да, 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 да. Да, бе, да, всичко е топ, няма я. Следвай тя навигацията, няма те обърна. Навигацията за сега, но който е добро. Я направим една проверка на този камион. Най-много резервната да ги няма. Па там ли са какво? Знам, бе. Не, бе, няма проблем, бе. Гледал съм ремаркето, всичко е точно, а се пръсне. Има масло, има акумулатори. Не съм тежък. Колко тона си? 15 тона. 15 тона! Е, па добре, 15 тона. Перфектният товар за икономи. Да. Имаш енерционе. Аз съм преди Тулуза. Дано да няма задръстване. Банда. Тук ще говорих с Ванката и с Валката. С тях имаме подкаст. Те още караха малки камиончета, ако се сещате. Я да ги питам дали си гледали подкаст. Чакай, че ми стане интересно. Ева.
Е, момчета, бе, чай, че се стиг, вие гледахте ли си подкаста с мене, бе? В смисъл, вие, че сте го гледали, гледали сте го, ама при нещо да се сетите наскоро да го гледате, гледали сте. Където не сме споменали, аз го гледах, да. Не, бе, къде сме тримата, бе? Да, бе, да, бе. Аз, абе, ти какво говориш, аз съм го гледал сигурно три пъти, аз доле го покажа на татко, доле го покажа на майка. Брат ми даже, той па, нали, хакер, че такъв го игра. Той беше извадил някакви моменти и ги беше направил като къси клипчета, сещаш ли се, като за TikTok. Примерно, кога посегнах да си взема от цигарките ти, нали, и викам, мама не гледа, и той това го изрезал и го служи в групата да го види мама. Викам, бе, ти си, викам... А Ванка, ти си го гледал с гаджето, сигурно, ти тогава имаше гадже. Не, съм гледал с гадже. Тя може да го гледа, бе, бъде и майка. Е, гледам, това беше, да, бе, това беше. Ой, не знам, гледах някакъв клип на Боби Див, гледах... имаше... Е, той Ванката, само да кажа, обаче... Ванката много му хареса Сканията и виж сега Скания кара. В коя фирма беше, бе, Ванка, че забрах името? Ема ти сега, ако... Коя фирма беше? Даже Франк. Даже Франк. Сега трябва като направим втората част и да речеш, аз тогава те излъгах, Вовото е по-добрата марка и Ванката взима тази специално за него едно Вово. Да ти кажа, че е мен, но това Сканията на бас ти страшен бухум. Това става Сканията, проще бате да не излезе от зараса. Не знам, преди хората, ама тук е такава. Е. Добре, момчета, оставам ви, че стигнах тук до колегата. Хайде. Няма ядове, добре, добре. Успех. Мерси. Добре. Сега какво ще правим, не знам. Аз съм писал на Стоян Филипов. Чакам да ми каже. Да караме ли, да не караме ли. А не знам да ти кажа. Но се спреме рано. Настигнах ли те? Кво, аз чакам? Ще чакаме, брат, няма смисъл да ходим. Няма, ти. Какво ще правим там? Да бегай, бе. И не. Моята диспонентка ми вика, заобиколи. Викам откъде? Ма то няма къде. Я по-добре е да тръгнем примерно 2-3 часа. Утре. Ако е отворен? Ако е отворен? Тая нощ беше отворен. Беше ли? Аз не съм го следил. Ако останем тук, има перална, ще пусна перална. Има, да? Да. Обаче интернетът е по всяка трябва. В смисъл няма обхват? Еба. Аба, аз имам, е. Аз ще ти споделям, ако трябва. Банда. Положението е трагично, чакай да ви покажа. Не. Защото сам се мерка в трудно положение. Трафик. Значи задръстването започва. Честно. Е от тук, а границата е тук, къде са звездичките. И от другата страна пак е затворена. Трагедия. Но ми ще чакаме.
отивам да пускам парална, Ники ми помага и чершавки всичко ще изпера, така иначе ще чакаме да видим какво ще ни кажат и по-добре пусна една парална, защото така иначе се нуждая, тук има огромна парална. Сега ще ви кажа колко пари ще дам за да се изпера. Ще има голяма. 8-9 евро. А, голямата е повече. Повече. 10 евро. Тя дали работи? Би трябва да работи. А, да. Работи. Ще накупна, не? Да. Но аз не ги разделям. Ясно. Я вземи снимай. Вземи снимай. Ай, гони го без цигара, не може. Работи, а? Да, да. Това 10 евро и сушилната и тя ще ми бъде към 7-8, защото то има време да ги... Да. Да. На голяма пералня 40 минути поне. А, Денка. О. Сушилната не работи, виж. Не е активно. О, виж. Я... Тръгна? Не. Пералнята да, обаче шуйната не. Не знам. Тук пише, че работи. Я цъкни копчето. Пише ли там нещо? Някой си е платил и не е такова. Верно ли? И не е пуснал сигурно. Това пише тук. Да, да знам. Това ще работи, ама. Да. Глъпата. А сега трябваше да сложи капсулки. Направо ти капсулки. Сега като не свети екрана, снима ли? Да. Трябва да се изпара. Че не се знае, знае се. Това си е точно за една голяма. Е, ти си посъврал. Я всяка седмица пускам малко права. Не, аз. Събирам една голяма, една полски грам. И това съм и на 3 седмици багаж. Не, аз... Път, по 2-3 пъти, като се къпеш. Нося само един сак с дрехи. Така. Я да видим от вас на появи ли се? Да, стана. Бърз ремонт. Номер 2. Да. Номер 2, да. 20 кг. Така. Тук дали да сложи препарат? Тук дали да ги върти още един път препарат и умекотител. Как да ги върти още един път? Ами е, това ти удължава един вид, още едно изплакване. Още едно да има, а? Еми аз го пускам по принцип. Да. Ако се ти мръсне директ. Да има, да има. За SMS не. Игнор, е. Са тука? Карта или в брой? Карта. Да, че няма ти извади тук касова бележка. Горе, горе. Пей. $24 парални. Готов. И написано ставка. Да. 41 минути. Да. На 40 градуса.
Еми ще го включиме поне. Тя ти е голяма, аз пускам 40 минути, ама ти пусне 60 според мен. По спрения път пуснах 80 минути. Не, много бързо трен центрофуга, бе. Готова е. Тя не е пучна. Я си хвани да си снимай част на момент. Еми пучна, бе. Да пере. Ама шо веднага центрофуга не разбрах, тя даже не го напълни. Нищо, тя сигурно ще го изпере. Няма значение. А за... за сушилната, ето. 20 минути 3 евро. 40 минути 6 евро. 60 минути 9 евро. И 80 минути и 12 евро. Аз вече 12 дадох. Абе... може би за 80 ще пусна и сушилната. 12. Може би сега прави контрол дали е толкова тежко, не знам. Хай да има сам. 23 чедре от опералния. 50 лея. Е, такова, аз. То дали ще ги дава всека седмица или на няколко да, седмици, да, да, това е едно истиш. Ти знаеш. Ще да вземе с къщи правим. Хората не си дават сметка, че е една опералница. Що ще не ги разбил капсулите? То не е пълнило с вода за това. Пак ходим до туалета. Напълнила е вода. 35 минути остават. Ай! Я, мина от астрал. Останем днеска тук. Ще направим ли един подкаст да се тосаме новите микрофони? Ще видим. Ще трябва върна назад, ама. Ай, просто. Ако останем тук, ще върна. То ти така на никой не пречи, ще си дълги места. По принцип да. Кьогел и Шмидц. Готова е пералната, сега и сушилната. Преди малко натиснах и започна да върти. Претакахме се. Само че тук силата си изберем. До дупка? Как? Защото ако имаш някой шушлек, може наистина да... Не знам, сега за 80 минути ли го пусна. По-добре за 80. Ами ти по принцип винаги после мога пуснеш за 3 евро още 20 минути, ако не си изсъхна. Ако ще пуснеш 60. Имаш право, да. Защото е едно и също, не? Да, да, ако е едно и също. Но за 40 не останеш със сигурност. Аре. Сега е спарта. Шестдесет и една минута. Докато загрее една минута. И ако нещо не изсъкне, ще пуснем за още 20. Пример. Паскало. Еми, зависи колко дрехи имаш. Примерно ти си сложил горе-долу между 5 и 10 кг, значи трябва да пуснеш между 30 и 45 минути. Да. Сложиш повече дрехи, ще пуснеш между 45 и 1 час. Да. Значи 1 час ще му бъде достатъчно. Да. Ти нямаш над 10 кг? Еми, горе-долу са сигурно 10. Горе-долу. Защото имам и чершафи, и кърпата, и фауно. Да. Ами, значи след 1 час. Един час. А сега ще минат 11 и 19. 12 и 20. Съм готов с прането. Още чакаме, нищо не ни казват. Най-вероятно може и да останем тук. Или след 2-3 часа ще ни казват: отивайте! Който се дадете? Да ни свърши времето там. Вземете по един акт. Да. Пишат там глоби, ако останеш на магистралата, това е ужас. Ужас. Готово.
аз се изпрах, подредих багажа, само стана си облече юрганчето. Колко време? 2 часа и половина. Да оправя тук юргана и ще пиша да видя какво ще правим. Ще чакаме ли поне да... Оставаме тук на 6 часа и 30 минути. Часа е 4 без 15. Няма. Свързах се с диспонента. В смисъл той ми писа, защото минава там бавно. И оставащи 5 часа няма смисъл да ходя на там. И утре ще атакуваме. Пък какво ще става? Все 15 часа ще не стигна до Джанкуарата. Не имаме друг избор. Да. Затворени са магистралите и е ужас. Има някакви обходи. Ама не знам. Утре ще го мислим. Ето аз къде съм. Задръствания, яко. Е тук. След Фигерес. Това се заобикаля, е така. И от тук надолу. Се заобикаля. Доколкото Стоян Филипов ми е показал и ще един наш камион има тук. Мустафа. Тук е затворен. Ти какво мислиш, брат? Анализирам в момента... И то, какво да анализираш? Виж, че от вчера е така. Така е. Ще има някакви обходи със сигурност. Ако е вярно това, където ще ни отбият, примерно на магистралата и ще посинят кучета... И то, ако е така, значи и другите камиони ще останат. Не знам какво да правим. И аз... Днеска седехме тук, ама и утре не верам да не остават. В смисъл... То утре е петък. Не, утре е четвъртък. Трябва и да зареждам и гориво. Не знам колко. Всеки случай, ако има обходи от сутринта, като тръгнем, ще е най-добре. Стига да има обходи. Няма горилото. На свършване. Ще има обходи, сигурно, не знам. Не знам, банда. И утре ще бъде интересно. Айде, днеска се разминахме с това чакане. Ама утре с пълен работен ден. Докъде ще стигнем, не знам. Дали въобще ще ми стигне и горилото. Ай, ще стигне. Не. Фием. Се поразходиме малко да видим има ли други българи. Случайно неко дискордия. Може да има българи, ама да са с испански. Най-често в испанските има българи. Ето един колега. Също имаме един колега, има тук, ще попитам. Говорихме с колеги, обменихме малко информация. Той колега какво каза, че е тръгнал движение? Вика, пускат го. Взех си БГ-та, по принцип две, ама ние ги взехме последните с един друг колега. По две и един колега се оказа, че няма хляб, му дадох една, той ми даде бира и запалка, да е жив и здрав. Не иска да се снима, иначе ме знаеш. Вика, не съм за снимане. И уважавам мнението.
Ние сега какво? Ще прелегваме. Ще пусна някакво сериалче така за не такова. Ще пия тази бира и легам. Какво да правим, брат ми? Е, днеска се разминахме с това задръстване, ама утре... Утре какво ли ще става, ще видим. Ще изкараме ли късмет или не. Божарало. Да. Та, докато имам време, да, ще гледам сега това видео да го правя. Даже и да го кача за утре, защото утре не се знае какво ще става. И дали ще имам време. Не, то ако съм задръстван, ще имам време. Ама, ако карам, да. Още от сега ми казвам, за всеки случай, да. Айде, банда, живи и здрави, беше ни драго. И утре сме заедно, най-вероятно. Айде.